И здравейте хора, започваме с новия клип на Dream League 16. Ето малко си поправих отбора. Така. Виждате. Така, сега да започнем с матча. Вот капитан е Робърт Левандовски. Видите, Лука Модрич как не можа. О! Уоу! Какво? Каква гола. Много... Ето го има Марио Балотели. Ето отново и Левандовски. Какво? Това за сега много нереална игра. В смисъл, защитата е при мен, но засада. Ето и това засада. Нищо че в него топката. Така. Какво? Как може да ти вкарат? И с тия вратари, бе, нещо има. Ето пак засада. Вече ма страх да взема топката, защото пак засада. Те ме направиха на... Къв? Това такъв гол може да е... Но не. Така. Това. Към Келини. Аре бе! А не. Това не беше Келини. Извинете, моя грешка. Ето го и Марио Балотели. Турек. Айде! Айде! Балотели. Номер 1. Така отново се завръщам да снимам. Ето го и Гарет Бейл. И Гарет Бейл. Цялата ми атака по един гол. Тия нещо се отпуснаха, като ми вкараха един гол. Да, тук не. Уп. Регрет. Ооо, колко леко я докосна. И какъв гол. Чакай. Вижте, просто това няма как да не се запази. Вижте Левандовски. Какво центриране само на Левандовски към Гарет Бейл. Гарет Бейл поема и шути просто вратарят. Ако вече беше хванал това... Уоу. Просто уоу. Така. И халфтайм 4 на 1. И благодаря за 6 абоната. Все пак 6 абоната за толкова да си... Хет, what? Не беше ли го? Какво направи? Какво?
Какво направи ти, бе? Ама ли? Майко! Как си помисли хет-трик на Гарет Бейл? Какъв гол само на Робърт Левандовски. Вижте просто... Какво поемане? Ето едно... Не очакваш, че с толкова ще ги бием. Ето изгостави. Към Робърт Левандовски, като Левандовски. Да ще има хет-трик на Левандовски тук и... Да, хет-трик на Левандовски. Втори хет-трик, който правя в тази игра. По принцип Марио Балтели е, нали... Марио Балтели е 70 и нещо, а вероятно аз съм го апгрейднал, в смисъл тренирал съм го и ми е така 82 оверал. Каква глава? Но твърде е добра, така да се каже. Не, подай. Какво? Аз нали играя с топката? Каква глава на Балтели? Не на Бол... Какво поемане на Балтели по-точно? Не и гол. 7-1 Марио Балтели. Втори гол на Марио Балтели. Какъв играч само. Може би имам почти най-добрата атака в играта. Все пак нямам Роналдо и Меси. И Суарес, Неймар. А нямам Гарет Бейл и Марио Балтели. И Робърт Левандовски. Това е... той не ще бъде. Какво ви казах? Айде Модрич. Връщане на вратара. И фултайм. Левандовски хет-трик, Балтели 2 и Гарет Бейл 2. Към. Чакайте. Явно не мога. Искам да си променя костюма, но не мога. Не знам откъде да влезна. Само този горе. Но вижте просто какъв гол на Гарет Бейл. Това беше...
Много добро нещо. Така, и довиждане. Това беше от мен. И да.